Здравейте на всички, аз съм Марсиана. Ще направим едно видео с 3 варианта на тема какво ме очаква до края на май в любовта. Нека да видим за всеки от вас какво ще е настроението в любовен план, да видим какво така силно ще ни вълнува до края на месеца, понеже вече наближава края на месеца. Правиме това видео много експресно, специално за вас. Това видео ще направим детайлно таро четене, няма да е шортс, ще е малко по-детайлно, по-така систематизирано и ще видим повече аспекти, нали, в които тези следващите дни ще минат, нали, в любовта. Да видим сега. Изберете си по вариант, може по номер, примерно първи, втори или трети, може по камъче, розов кварц, аметист и карнеол. Отдолу ще оставя тайм-кодове за всеки един от вариантите. Вие, ако имате нужда от време, може да поставите на пауза и да си изберете да си насочите енергията. Също така може да си изберете по колода, нали? Това също е като вариант. Първи вариант е Light Seers, втората е една колода, която се нарича Таро на мистическите върхове и Арканум Таро. И така, сега ще продължим с първи вариант, а вие може да си помислите да поставите на пауза, можете да преминете директно към варианта, който ви харесва с тайм-кода, който съм оставила отдолу. Здравейте, първи вариант ще погледнем и розовия кварц, който си избрал камъчето розов кварц, който си избрал колата Light Seers или просто първи вариант. Нека да погледнем вашите енергии за май. Аз ви благодаря, че ме гледате, благодаря ви за лайковете, за обратната връзка, благодаря за всички коментарчета, които пишете долу. Това е енергиен взаимообмен, така вие ми благодарите за това, което правя за вас. Аз го правя с огромно желание за вас и с голяма любов, разбира се. Нека да видим първи вариант. Кой е дошъл при нас на първи вариант? Ще видим кратка сигнификация. Какви сте вие в момента? Да видите дали това като вариант е за вас или да преминете към някои следващите варианти. Така, гледат ме хора, които в момента много сериозно се замисли за финансовото си положение, търсят варианти за печелене на пари и като цяло не им се иска да се влагат много сериозно в някакви сериозни проекти, които да са много сложни или пък да са много трудни. Като цяло може да се захващате с много неща, но те са ви изключително приятни. Това е за хора, които предпочитат, нали, да работят в удоволствие и да изкарват големи пари. Знаят, че оттам идват големите пари. Ако вие в момента сте силно съсредоточени върху финансовия план и в момента мислите откъде да изкарате повече парички, но така че да ви е хубаво, този вариант е за вас. Нека да видим в любовта. Какво се случва в любовта? В какви енергии се намирате вие? Така, виждам едно сериозно колебание от сега. Като цяло не мисля, че сте взели някакво конкретно решение. В момента сте в някакъв процес на обмислене, свързване с висшите сили, гледане на таро, нали, също влиза в тази графа, или обръщане към езотериката като цяло. Вие имате нужда наистина решението да го вземете много категорично, но ви се иска то да е много така ефикасно, в смисъл да бъде възможно най-доброто за вас. За съжаление, това мислене и премислене ви вкарва в едни по-рационални енергии, които не бих казала, че са много романтични или са много емоционални, или са в тези вибрации, които са нужни и вие евентуално съответно да привлечете някаква любов и нещо интересно в живота си. Може би имате нужда от малко почивка. Изборите трябва да се правят. Карта на влюбените много често е нашия избор като партньор. И може вие просто в момента наистина като партньор никога да не сте си избрали и да имате нужда, примерно, да помислите дали този пък, който сте избрали, е вашия правилен избор. Тук има много рационално мислене. Не мисля, че даже се доверявате толкова на чувствата си, колкото гледате, наистина претегляте какво е казал той, как е постъпил или какво искам аз от човека, който е до мен, какво ми се предлага, нали, като варианти. Като цяло виждам, че тук
настроя ви енергийно е повече така рационален. Нека да видим какво ви е приготвил следващия период. Този следващ период може да, ако това отваряте след 15 май видеото, това може да бъде примерно там следващата една седмица, 2 седмици до края на май. Ако искате да видите за някакъв друг период, може да погледнете друго видео. Да видим сега какво ви е приготвил май като финал. Така, аз мога да ви зарадвам. Като цяло, ако си мислите за работа за изкарване на пари, ще ви се попадне човек, който може наистина да ви насочи с съвети, с мъдри слова, с стратегия. Може да е някой, който така да е много ерудиран в областта, в която вие искате да се развивате. И като цяло този човек ще ви дойде и като наставник, и вариант е и като поклонник, такъв обожател. Така, този човек ще дойде за да ви направлява във вашите процеси в работата, които в момента явно са ви важни. И като партньор в работен план, също този човек е много подходящ. Може този човек да е и ако се запишете някакъв курс, този човек да е ваш учител. Като цяло е човек на идеи свързани с работа и с дейност, която вас ви интересува. Пак казвам, ако вие наистина искате да се развивате някъде, в някоя сфера, то надграждайки с някой курс няма да е лошо, защото може да срещнете наистина интересен човек, който може да ви е полезен в работата и същевременно да ви запали страстите. Да видим сега съвет на картите, какъв е този човек, да видим. Ето, съдбоносен. Но вие имате страхове. Значи така, съвета на картите, не се страхувате. Защото каквото има да се случи, ще се случва. И това, което ви предстои, то е много така палещо. То е страстно и то е интересно. По пажа жезли това е много сериозен интерес, който е инициатива за нещо ново, за някакви нови енергии, за това вие да събудите женската енергия в себе си, за това да започнете да творите и да създавате, да започнете да активирате тази втора чакра, след като сте събудили страстта в себе си, събуждате страстта към живота и страстта към работата и към творчество, ако искате, както всъщност го усещате. Аз много се радвам за вас. Пожелавам ви наистина един прекрасен край на май и ще се радвам. Ако коментирате във видеото, ако приемате, напишете приемам или нещо. Това е знак на благодарност и взаимообмен. За мен е много приятно. Лайкче не забравяйте. Ако нямате абонамент, се абонирайте и ще се видим до следващото видео. Здравейте на втори вариант, който си избрал камъчето аметист или колодата на мистическите висини, така, на върхове. Да видим сега вашата енергия през май, какво ви е приготвил в любовен план май месец, като вие може съответно, ако не сте отворили видеото през май, а сте го отворили през юни, да си намислите някакъв срок. Но по принцип гледаме след 15 май, така че да видим в тия 2 седмици какво ви очаква в любовен план вас, двойки. Помислете хубаво за себе си и да започваме. Кратката сигнификация за вас е в 3 карти. Да видим какво ви се случва в момента, за да можете да се познаете. Така, в момента вие мога да кажа, че сте силно средоточени върху вашите партньорски отношения. Дали търсите партньор, който много сериозно да ви подхожда, или в момента сте в семейни отношения с въпросния човек, за всяка от вас ще се отнесе по различен начин. Вие в момента сте на мнение, че трябва да развивате отношенията, дали ще ги подобрявате в личен план, съответно, ако сте в отношения, с този човек да продължавате да развивате вашите семейни отношения в по-добра насока, като цяло имате
желание да работите върху тях. А ако е намиране на партньор, който съответно да стане постоянно такъв в живота ви, вие в момента може би правите опити, работите върху това да го намерите. Дали това е ходене по срещи, дали това е запознаване с нови хора или просто вече си създавате някаква стратегия в главата за този човек, нали, така, като варианти го казвам. А другия вариант е просто този човек да присъства в живота ви и да има нужда от работа върху вашите отношения. Примерно той да се отдалечил и вие в момента да мислите как да постъпите, за да може да подобрите отношенията между вас. Това са вариантите, да видим вашите любовни енергии през май. Така, вашите любовни енергии са леко на пауза. Вие знаете, че най-доброто се случва в най-подходящия момент и като цяло не сте си пуснали нещата на самотека, просто си изчаквате момента, в който наистина така да се активирате сериозно. Може просто да чакате момента, примерно да се промени времето навънка, да стане по-топло. Може да мислите за някакво приключение, което сте си намислили с вашия партньор, което ще събуди малко така и ще раздвижи връзката, енергиите във връзката ви. Като цяло в момента повече мисля, че съставяте план в главата си как ще действате в следващите 2 седмици. Като цяло може да сте опрели леко тавана на вашите финансови възможности и в момента да ви ограничава това, нали, и да чакате възможности за такива приятни, интересни приключения, които да не ви костват някакви, кой знае какви финанси. Като цяло в момента е едно така равно и нищо случващо се за хората, които в момента са в някакво търсене на човека до себе си. Мога да кажа, че изчаквате да се появи нещо интересно. Или ако чакате господина да ви се обади, примерно, за да подобрите отношение, да се сдобрите, може би просто си стоите с чакането и чакате удобен момент той да реагира или просто си премятате някакви такива вариантите в главата си, които, нали, всяка една от вас са различни. Какво ви е приготвил следващия период? Нека да видим сега. Какво ви е приготвил следващия период? Много хубави енергии. Много хубави енергии. Аз много се радвам за вас, момичета. Карта на победителя показва, че с каквото и да се захванете, каквото и да направите, каквато и стратегия да си измислите в главата, каквито и приключения да си намислите, те ще ви донесат много хубави такива позитивни впечатления. Много интересно ще минат срещите, ако сте си набелязали някакви хора, с които искате да се срещнете и да ги опознаете. Много ще са ви интересни тези съвместни проекти, нали, съвместни такива забавни срещи или просто някакви интересни приключения, които сте си измислили с вашия човек. Много хубав заряд. Така, за тези, които чакат някого да им се обади или да ги потърси, този господин дълго време протаква, нали, това като действие, мога да кажа, че нищо по-различно няма да се случва. Този човек ще ви наблюдава в интернет и през цялото време ще гледа как вие се забавлявате, защото вие си гледате живота. Аз както гледам, не сте седнали да го чакате. Вие си създавате интересни такива срещи, интересни ситуации, в които, нали, така да се пълните, нали, енергийно. Било то срещи в женски кръг, било то приятелки, било то близки хора, нали. Но като цяло гледам, че вие си живеете живота и даже много така сериозно го афиширате и този човек просто ви наблюдава. А с вашия партньор, ако сте в момента в такъв момент, когато искате да укрепите вашето отношение, ще ви се получи. Даже ще ви е много забавно, много интересно и ще ви е много ползотворно. И да видим съвета на картите.
Съвета на картите е да продължавате да действате, да продължавате да го правите с сърце и душа и да не се притеснявате за финансите. Съвета на картите, защото всичко е циклично и най-вероятно просто в момента, ако в финансов план не се чувствате добре и не се чувствате на място, то е временно. Това е съвета на картите. Продължавате да действате и не се отказвайте, ако видите спънка, защото тя може да е просто някакъв момент, който съответно след това ще премине. Колелото на съдбата винаги показва циклични действия, които смисъл, колелото се върти, един път сме горе, един път сме долу. Тук няма задължително само да ни е зле или задължително само да ни е добре, нали? Има моменти, понякога ни е 10% по-добре, понякога ни е 20% по-добре, понякога ни е супер добре. Значи ние мислим в положителна насока и мислиме, че ще става все по-добре и само по-добре. Аз ви пожелавам всичко най-прекрасно. Надявам се да ви е харесало видеото. Сложете в коментар ваше впечатление. Може да напишете приемам за енергиен обмен. Ще съм благодарна. Сложете лайк. Абонирайте се, ако нямате абонамент. Ще съм благодарна на всякакъв вид взаимодействие с мен. Имате контактите ми в страничката в YouTube. Аз се сбогувам с вас до следващото видео. Здравейте, трети вариант. Здравейте тези, които сте си избрали Карнеола. Нека да погледнем какво ще ви предложи месец май, последните му 2 седмици. Помислете хубаво за себе си, не е нужно да мислите за никого. Нека да видим в любовен план как ще протекат нещата и как ще се случат. Ако сте отворили видеото в друг месец, в друг период от годината, просто можете да погледнете някое друго видео или да си намислите периода, в който ще ви се случат тези неща, за които ние ще гледаме. Ако сте попаднали на това видео, няма нищо случайно. А ние ще погледнем за вас тройки. Края на май месец. Вашата сигнификация първо, за да ни стане ясно дали се отнася за вас. Ако сигнификацията не съвпада, може да погледнете някои от другите 2 варианта или да погледнете някое друго видео в YouTube. Колегите правят също такива. Така, вие в момента си тръгвате от някъде, където не се чувствате добре. Като това може да е било и на работа, може да е било конфликтна ситуация с роднини, може да е била конфликтна ситуация с някой от семейството, може да е с брат, сестра, с приятелка, може да е с майка ви, с баща ви, може да е с всеки, може да е с партньор. Като цяло енергиите са ви малко така напрегнати. Напрегнати са, защото ви се иска наистина да се тръгнете от всички и от всичко и просто наистина да се отдръпнете малко и да се отдалечите, защото явно ви е дошло малко в повече. Ако тази сигнификация така ви съвпада, ако вие се виждате тук в тези карти и усещате, че това е вашия вариант, може да продължите да гледате, ако не, преминете към друг вариант. Да видим сега какви са вашите любовни енергии. Да видим доколко вие сте предразположени за някакви нови неща да ви се случат. Ами много са ви хубави енергиите. Аз лично харесвам дявола, когато е в положителен аспект. Когато става въпрос за любов, той ни дава страстта в отношенията, така че и до силата със сигурност има някаква страст, която бушува във вас. На вас ви се искат неща, които така да ви забавляват, да не ви отъкчават. Искате, ако ще любов, да е просто такава, която да ви завърти главата и вие просто да не знаете на къде да вземете. Иска ви се просто да е нещо много, много феерично, да е много, много емоционално. Искат ви се срещи, в които просто да ви изгаря страстта отвътре. Като цяло, единственият проблем тук ни е 10-ката мечове, която показва, че малко прегаряте. Прегаряте защо? Защото явно сте се навили така много сериозно. Не, това ще ми се случи, идва пролета, край тук всичко ще се случва възможно най-хубаво. Ето така и прегаряте. Просто прегаряте. Просто тук има един макс, който сте набили, който в момента направо ви изпушва цялата енергийна система. Като цяло в енергиен план
според мен има някакво предобрене. Там нещо сте попрекалили. Като цяло искате така всичко и от всякъде, ако може по много, но за съжаление, като гледам тук, това само ви довежда до някаква тревога, че наистина всъщност това моето ли е, искам ли го, не го ли искам, а то не е ли прекалено. Има някаква драма тук, която по дявола може да е всичко. Може да са крайности, които вие сте, нали, смисъл неща, които престъпили сте себе си, примерно, или сте направили извън вашите приоритети, ценности и морални такива устои. Като цяло виждам някакво така загуба на сила. Това е когато сме просто наистина вече все едно сме изцедени от всичкото това, защото явно сме натиснали гъста до дупка и в момента енергиите са ви много хубави, но вие малко по-прекалявате с тях и съответно това ви така многото понякога не е много на хубаво. Посъсипани сте малко. Не мога да кажа, че нещо сте много зле, че сте припаднали вече, нали, както тази дама на картинката тук на картата, но енергиите са малко прекалено. Тумач са. Да видим сега какво ви е приготвил следващият период. Следващия период ви е подготвил едно осъзнаване. Осъзнаване, че всъщност нали, не всичко е страст, не всичко е интрига, не всичко е интерес такъв как го кажем, безумен интерес. Нали? Понякога има нужда наистина от малко повече емпатия, понякога има нужда нещата да са малко по-малко огнени и повече водни. В смисъл да има повече чувства и да има малко по-малко огън, нали? Защото водата е това, което усмирява, нали, огъня в нашето енергийно поле и когато имаме повече огън, то трябва да си набавим повече вода, за да има баланс. И вие това ще го разберете. До края на май може да се случи някакво така финансово презареждане. Вие малко да се отдръпнете от любовния си живот, защото ще имате нужда да се поглезите все едно. Ще имате нужда да отидете, примерно, на спа. Може да имате нужда да отидете в някой магазин да си напазарувате, лек шопинг няма да ви навреди изобщо. Като цяло тук ще се замислите малко за вашите енергии, за това какво ви се иска на вас като личност. Не да се раздавате, да се разхвърляте и да чакате и да искате, а просто наистина да го направите така, малко да забавиме темпото, малко да си дадеме любов на себе си. И така съответно ще ви се възвърнат тези енергии, защото отгоре върху десятка мечове, върху тази припаднала женичка е карта на възраждането. Когато ние събуждаме тези енергии, които вече, нали, така силно са попрегорели, като им даваме емпатия, като им даваме стабилност, нали? И земята също така помага, даваме си материя, нали? Даваме си финансови, материални някакви нали, плюсчета и подаръчета и съответно се радваме, чувстваме се добре, било то от срещите с близки приятели, било то от най-малкото разходка някъде наблизо, може да не е спа, може да е просто наистина разходка по града, навънка по поляните, където ви хареса. Просто наистина ще имате нужда малко да се отдръпнете от цялата тази жар и да си дадете малко земя, да се приземите и да си дадете и малко емпатия. И всичко това за вас, най-любимият човек в живота. Да видим съвета на картите. Така, въпреки това, любовният живот си се движи. Значи аз тук не виждам нещо да сте отчаяни и да нямате някого в живота си. Според мен даже и избор имате. И като цяло този избор ще ви бъде предоставен, нали, така малко ребром. Ще се наложи наистина да вземете някакво решение.
кой да избереме, кого да избереме, какво да избереме в живота си. Като това може да е път, по който се развива връзката ви. Това може да са хора, с които се срещате и в момента нямате някакви сериозни отношения, а в момента сте в прага на избор. Но като цяло, тук виждам, че вие много така стабилно трябва да застанете с всичката си женска енергия, която имате в себе си и да изберете това, което най-силно ви пълни, което най-силно ви дава енергия. Кое работи за вас? Това трябва да изберете. Съвета на карта наистина да изберете това, което работи за вас и за вашето лично благополучие. Така вие ще бъдете здрава, ще бъдете енергийно изпълнена и ще се радвате на хубав и пълноценен живот. Така че в края на май трябва да се правят избори за вас самите. Аз като гледам, така сериозно движение има. Тук мъже не са излезнали, но за сметка на това, тази всичката страст, тази сигурност, със сигурност избор е доста голям, нали? И има какво да ви така държи в напрежение. Картата на избора ви се падне на финала. Вярвам в това, момичета. Пожелавам ви прекрасен край на май. Пожелавам ви всичко най-прекрасно. Ако сте харесали това видео, моля ви се, поставете лайк или напишете приемам, за да може да има хубав енергообмен и съответно да ви се проявят нещата, ако нали, ви се иска така в реалността. И абонамент, разбира се, ако не сте абонирани. А аз се разделям с вас до следващото видео.